Все пак как се организирахте да дойдете? Сигурно е трудно. Напротив, не е трудно. Даже ние като гледаме по телевизията студентите, където не знаят какво искат. Първо те нямат нищо, нямат начертан план как да определят, ами подкрепят Бойко Борисов, който разби България от страната. Според вас те подкрепят Бойко? Бойко би, кой може да? Той им дава пари, те викат. А мислите ли, че може би те сами са го инициирали? Сами. Аз да съм. Аз имам студент. Вече не мислите, внучите ми са студенти. Вие прибирате ли се? Да. Къде отивате? А вие бяхте, защо бяхте тук? За кого? Подкрепа. Вие горет ли сте, бе? Подкрепа. Какво подкрепа? Той Тренчев ги организира. Свърши ли митинга? Добре, ще имате. Ще ни давате ли? Тега де! Даваме! Има и не бой са! Само че се кай сладка музика. Свърши ли митинга? Свърши. Ти от много малка искаш всичко да знаеш. Така е, аз съм любопитен студент. Здрасти. Вие на къде се връщате?